Твой ден продължава след рекламите. Време е да си поговорим за вътрешните ни национални икономически баки. На пряката ни телефонна линия би трябвало да е Ивайло Яйджиев, бившият заместник министър на финансите, участвал в актуализирането на плана за възстановяване и устойчивост. Добро утро, господин Яйджиев. Добро утро. Господин Яйджиев, моля ви, кажете ни първо. Последните седмици станахме свидетели на батални сцени по отношение на плана. Последното заседание на Народното събрание беше провалено от две партии, които твърдяха, че с приемането на реформите по плана за възстановяване и устойчивост България ще зароби българската енергетика и че ще остави без работа хиляди хора в Старозагорския регион и въобще работещите в Мариците. Вие сте един от хората, които са участвали в актуализирането на плана. Какво предвижда той в тази му част и трябваше ли да стигаме до тук? Абсолютно не беше необходимо това да се случи. Плана по никакъв начин не предвижда затваряне на тетовете в района на Марица Исток или други тетове. Всъщност сцените станаха поради гласуването на наречената пътна карта и е важно да отпишем, че в пътната карта никъде не пише, че има затваряне на тетове. Пътната карта е една прогноза. Тя не е прогноза, който аз или някой друг си е измислил. Тя е базирана на една година работа, заедно с синдикати, заедно с тецове, заедно с експерти, заедно с университетите, подавателни и неправителствен сектор. Но тя си остава една прогноза за това какво ще се случи в българската енергетика. И тази прогноза, както се оказва, тя е разработена преди вече година и половина, но събитието се движи пред нея. Тоест, ако в нея е записано, че ще има спад на емисиите от 40% до 2026-та, виждаме, че още 2024 година този спад се очертава да превиши тази стойност. И в крайна сметка отново говорим за една прогноза. Това не е обвързващ документ, но точно като прогнозата за времето, ако ние не гледаме какво се очаква да стане с българската енергетика, ако ние не видим, че навънка ще вали, може да излезем по къси ръкави и без чедър, но нас отново ще ни завали дъжда и бугета. Господин Яйджиев, нека само да уточним. Според плана за възстановяване и устойчивост, който е одобрен от Европейската комисия, кога последно трябва да затвори последната българска въглищна мощност? Искам да премахнем спекулацията, че е възможно да затворим на мините още утре, едва ли не. Да, разбира се, срока, който е заложен, още от... И изглежда имаме технически проблем, не ви чуваме. Господин Яйджиев, чувате ли ме вие? Да. Може ли да повторите, имаше проблем със звука? Крайният срок е 2038 година, както е съгласувано с синдикатите и работещите в ТЕЦ-овете. Факт е обаче, че това, което виждаме в момента да се случва, е, че само между 2019 и 2024 година, т.е. само за последните 5 години, производството е спаднало на половина, повече от половина. Т.е. процесите, които ние виждаме да се случват без намеса на Министерски съвет, всъщност се движат по-бързо от това, което даже беше предвидено. Именно за това е важно да се вземат тези решения сега, за да се даде тази яснота какво ще се случва и за да може на базата на тези решения да получим подкрепата, с която тези пари да бъдат насочени към региона и към хората. Защото иначе прехода, както виждаме и в момента се случва, с или без Министерски съвет, с или без батални стени в Народното събрание. Но ако не вземем необходимите решения сега, просто този преход ще случи без никаква подкрепа. Кажете ни, тук говорим за около малко под 500 милиона евро, доколкото помня. Има обаче проблеми с така наречената глава Repower EU. България е единствената страна, повтарям, единствената страна в целия Европейски съюз, която не е подала своята глава. За какво се отнася този план? Колко пари можем да изгубим там и защо и той и тази глава не се подава? Значи, нека да уточним, че общата сума, за която говорим, план за възстановяване, Repower и териториални планове, 14,5 милиарда евро. Лева, извинявайте. 14,5 милиарда лева. Сега говорим само за второто плащане. Само второто плащане е 1,2 милиарда, но е важно, защото ние докато не направим реформите от второто плащане, не може да получим никакви други суми по плана за възстановяване от точка с Repower и от териториалните планове. Тоест в момента са блокирани 12 милиарда лева. Това са 6% от брутния вътрешен продукт на държавата. И това е важно, защото има общо взето три сценария пред депутатите. Или могат да се приемат реформите и да се отключат тези пари, или не се приемат реформите и трябва да се спрят проектите, които са финансирани от тези средства. Това са железопътен транспорт, обновяване на болници, реновиране на училища, медицински хеликоптери, ВИК мрежа и трябва тези проекти да се спрят. Или трябва да се извади 6% от БВП от националния бюджет, което ще ни вкара в свръхдефицит.
Това са трите избора пред депутатите и проблема в момента е, че депутатите не искат да направят този избор. Ако Народното събрание, това е легитимно, реши, че все пак те смятат, че реформите не трябва да се придвижат, това е едно решение, но това решение има последствия. И съответно трябва да бъдат, тези последствия трябва да бъдат разбрани, защото не може да използваме от привилегии там това да бъдем в Европейския съюз, ако не спазваме правата на това да бъдем в Европейския съюз. Добре, много ви благодаря. Ивайло Еджиев, бившият заместник министър на финансите, участва в актуализирането на плана за възстановяване и устойчивост. Продължаваме тази тема с